Здравейте, драги зрители на Спортал ТВ. Намираме се в полите на Пирин планина, където днес тук на Пирин Голф Резорт ще се проведе ETEM Open Championship. Ян Карасек спечели първият голф турнир на ETEM в Пирин Голф и Кънтри Клуб. След оспорвана игра Карасек завърши на първото място в дивизия А с 37 нетни стейблфорд точки. Той има възможност да се наслони на уникалната награда, предоставена от спонсора ювелирна голф монета, изработена от БНБ. Добри резултати показаха вторият и третият в дивизията с най-високи хендикапи – Илия Елфелеки и Божана Димитрова, шампионка на България за 2010 година. Дивизия Б най-добро представяне направи Иван Каназирев с 49 нетни стейблфорд точки, следван от Невян Симеонов и Николай Савов. Третата дивизия с хендикап над 36,1 победителят бе Трифон Сидеров. Втори се нареди Антон Панайотов, следван от Сергей Стойков. Състезанието взеха участие над 80 човека, като паралелно с основния турнир се проведе пътинг състезание за клиентите, поканени от спонсора. Излъчени бяха победители сред децата и възрастните, където Христо Щерев направи хол-ин-уан на тренировъчната площадка. Бяха разиграни също така и специални награди. Най-дълъг удар, който спечели Карл Мистрик, най-близо до дупката, спечелена от Иван Дечев, както и необичайната награда за бункера, която спечелиха тримата щастливци, попаднали в бункера на 16-та дупка. Кирил Маринов, Йордан Бушнаков и Ангелинка Давидкова. Желанията на нашия екип е да направи този турнир традиционен, каза търговският директор на ETEM Христо Щерев. Лидерът в разработването на архитектурните решения ETEM изненада гостите си с атрактивните подаръци, подготвени на старта на турнира, както и с уникалните награди за победителите. Специална награда за най-добър брутен резултат спечели националът по голф Емил Марков, голфчанта с бранда на ETEM. Голфарите се състезаваха на 18 дупки на голф игрището Ян Лусман. Форматът на турнира бе индивидуален стейблфорд с разделение на 3 дивизии. Турнирът започна в 10:30 на шотган старт. Едногодишното членство в Пирин и Голф Кънтри Клуб за хол-ин-уан в деня на ETEM Golf Open не бе спечелено, но спонсорите обещаха, че ще го разиграят и следващата година.